Здравейте, прекрасни хора! Днес бих искала да обърна внимание на една тема, която ме провокира едно от момичетата ни в YouTube канала ни. Тя там е задала своя въпрос в YouTube канала ни. Въпрос, който е много ценен, въпрос свързан с това, непременно ли трябва да минаваме през трудности в живота си. Елка се казва момичето, което ми е задал този въпрос. И знаете, имаме прекрасна група в YouTube, където можете да гледате всичките ни лайфчета събрани на едно място. И ето какво ни пита Елка. Веднага изчитам нейния въпрос, за да бъда супер конкретна. От известно време си задавам един въпрос. Задължително ли е по пътя напред и нагоре по стълбата за реализация на твоята мечта да падаш болезнено, да загубиш вяра, близки хора, да занулиш сметката, едва ли не сам и бездомен, за да започнеш да се изкачваш и да започнеш да виждаш светлина в тунела? Много интересен въпрос и аз благодаря на Елка за това, че ме провокира да си поговорим малко и по тези теми, защото ние имаме малко от погрешен ъгъл гледаме на трудностите. Много е интересен този феномен. Ние гледаме на трудностите по-скоро като някакъв вид наказание, като че ли Вселената или Бог или някакви обстоятелства идват за да ни накажат за недобре свършената работа. Много важно е да осъзнаем, че окей, започвам от малко по-отдалече. Всяка трудност идва в живота ни, за да може лекичко да ни насочва. И не, отговора на Елка е не. Ако трябва да отговоря с една дума, не е нужно да преминаваш през болезнени катаклизми, през загуба на близки хора, през раздели с близки хора, през това да занулиш сметката си, буквално да останеш на дъното и да бъдеш едва ли не бездомник, физически да си в абсолютно неразположение, за да може това да така да постели пътя ти напред и нагоре. Но, кога идват трудностите? И въобще, защо идват трудностите? Трудностите, страданията, не идват за да бъдеш наказан. Не идват за да може някой едва ли не да ти покаже колко много не ставаш за нищо, колко много си негоден. Трудностите идват тогава, когато не си на твоя път. Има една много хубава реплика, казана от Пауло Коелю в наистина прекрасната книга «Алхимикът», където той използва словосъчетанието «лична легенда». Всеки един човек има своята лична легенда, има своя личен път, който е важно да следва. Пътя, който той сам е пожелал да следва, още преди да слезе тук в тази времева реалност. И всеки път, когато ти се отклониш от този път, всеки път, в който започваш да се занимаваш с други неща, с не толкова важни неща, всеки път, когато работиш върху не толкова стойностните фактори в твоя живот, за сметка на това, което е стойностно истински за теб, тогава идват тези трудности, идват тези огромни страдания, огромни болки, не за да бъдеш наказан, не за да бъдеш по някакъв начин унижен, а за да може лекичко да ти се покаже къде е пътя, да ти се покаже, че ти си извън него. Да осъзнаеш, че ти си излязал извън онази посока, която е посоката на твоята лична легенда. Аз много благодаря за този въпрос, защото ние наистина имаме едно изкривено отношение към трудностите и всеки път, когато дойде трудност в живота ни, като че ли ние си представяме, че не се справяме добре. Понякога трудностите идват, за да разчистят пътя пред нас, за да ни помогнат да осъзнаем кои са истински стойностните и важните неща. В един от нашите семинари Академия за щастие, които ние толкова много обожаваме, място, където наистина събираме цялата картина на живота и много-много в дълбочина навлизаме във всяка една тема. Там стигнахме дори до идеята, че хората завидяха на трудностите, през които аз съм минала и тогава много се смяхме. Защото
израстването, мъдростта, натрупването на жизнен опит, първоначално минава през трудностите. И това е една от причините аз да съм толкова изключително благодарен човек, човек, който цени всяко мъничко нещо, което има в живота си, точно защото съм минала през трудности в почти всички аспекти на живота. Обаче имай предвид не просто трудности, не просто страдания, а говорим за наистина много сериозни неща. Често хората ме питат откъде си събрала толкова мъдрост в себе си и това е отговор. Аз не съм я събрала. Аз съм я трупала в годините, във времето, в което съм се опитвала да ставам след всяко падане, което съм реализирала в живота си. Много съм падала. Много трудности са минали през живота ми. Но аз се научих да не гледам на тях като на някакъв камшик, с който бивам наказвана. По-скоро се научих да гледам на трудностите като на една нова възможност. И знаеш ли, когато човек започне да променя отношението си към трудностите, когато човек осъзнава, че те всъщност са едни възможности, че всяко страдание ти дава възможност да изградиш още нещо в себе си, всяко страдание, всяко препятствие, всяка трудност всъщност е един лек ритник, който да те избута мъничко по-напред, който да ти дава все повече и все повече сили, все повече и все повече мускули, за да се изправиш отново, за да тръгнеш отново, понякога не просто да тръгнеш от нулата, понякога на мен ми се е случвало да тръгвам от много минус нулата във всеки един аспект. И всеки път, когато съм ставала, всеки път, когато съм имала волята, силата и желанието да продължа напред, всеки път съм била истински благодарна на Вселената. И всеки път, когато погледна от гледна точка на настоящето, когато погледна всяка една трудност, през която съм преминавала в миналото, винаги съм осъзнавала едно единствено нещо. И то е, че всяка трудност има огромен смисъл и огромен принос в живота на всеки един от нас. Понякога ти се струва несправедливо, но всяка трудност има смисъл и е точно там, точно в този етап от пътя, който ще ти помогне да изградиш още нещо в себе си, от което имаш нужда. И сега ще ти кажа най-важното. Това, което всъщност е същинският въпрос на Елка. Не. Не е нужно винаги да минаваш през трудности, болка, страдания и болезненост, за да можеш да израстваш. Трудностите са само в един етап на пътя, само в началният етап на пътя, само в онзи етап на пътя, от който да започнеш сам да се ориентираш, сам да следваш вътрешната си интуиция, сам да откриваш пътя. Затова много помага медитацията. Медитацията безкрайно много ни свързва с вътрешната интуиция, с вътрешното ни гласче, с висшето ни аз. И когато започнеш да се наслаждаваш на живота, когато започнеш не да казваш какво нямаш в живота си, а да казваш какво имаш в живота си и да бъдеш благодарен за него, когато се научиш да цениш малките неща, когато се научиш истински да виждаш и да забелязваш всяко малко нещо, което някой прави за теб или което ти самия правиш за себе си. Когато започнеш да цениш живота, защото трудностите идват там, където човек не е на пътя си, не е стъпил в своята лична пътека, не следва своята лична легенда, както казва Пауло Коелю. Когато се е отклонил напълно и когато се занимава по-скоро с неща, които не са част от приоритетите, които той си е поставил като задачи, когато е влизал в тази времева реалност. Тогава идват, както аз ги наричам, шамарите от Вселената. Когато тръгнеш по пътя си, когато започнеш да живееш през отвореното си сърце, когато започнеш да живееш през радостта и благодарността, когато все повече усещаш, че всяка малка трудност, през която преминаваш, както и голяма, има огромен смисъл за теб. И когато се научиш да търсиш в трудността
възможност. Когато се научиш да търсиш в трудността и страданието възможност, когато започнеш да гледаш отвъд трудността като наказание или като някаква несправедливост, а като към възможност, която ще ти помогне още нещичко да изградиш в себе си като волеви мускули, като енергийни мускули, като някакво умение, като някакъв вид последователност, от която имаш нужда, тогава трудностите все повече започват да намаляват. Тогава, когато откриеш енергията на Вселената, тогава, когато откриеш силата, която се съдържа вътре в теб, силата, с която разполагаш във всеки един момент, и когато станеш достатъчно последователен, а не мързелив, за да следваш тази сила, за да упражняваш насочването на твоето внимание, за да упражняваш силата на твоята мисъл и на излъчването на твоите емоции и вибрации, тогава трудностите започват една по една да отпадат и тогава започва да идва чистата наслада, чистата радост от живота, чистото усещане за красотата в живота. Не, прекрасни хора, трудностите не идват за да ви наказват, да ви шамаросват. Трудностите идват само лекичко да те върнат към пътя на твоята лична легенда. Ти не си дошъл тук, за да живееш живота на някой друг. Ти си дошъл тук, за да преминеш през някакви опитности, за да осъзнаеш някакви неща, които си си поставил като задача да осъзнаеш, за да преминеш през някакви трудности, които да те научат на някакви неща, които ти сам си пожелал да научиш за себе си и за живота. Когато влезеш в потока на твоята лична легенда, когато последваш твоя индивидуален път, когато осъзнаеш, че по пътя си ще имаш толкова много хора, на които да се опреш, толкова много учители, които да ти дават светлина по пътя напред, но ти сам трябва да правиш всяка крачка по този път. И този път е абсолютно уникален и индивидуален за теб самия. Тогава трудностите започват да отпадат. Тогава те идват само като едно леко наместване, като едно леко напомняне. И тогава, каквато и трудност да дойде в живота ти, ти ще откриваш в нея нова възможност, за да продължиш още и още и още и още. И още искам да ти кажа, че този път напред и нагоре, за който споменава и Елка, нашата героиня в днешния ни лайф, момичето, което ми зададе този въпрос, винаги има още на къде да разширяваш сетивата си. Винаги има още какво да пожелаеш да преживееш и да се случи в живота ти. Имам предвид хубави прекрасности, които да се влеят в живота ти. И когато влезеш в твоя път, когато започнеш да преминаваш през своите опитности, когато започнеш да изследваш самия теб, онази огромна вселена, която се намира вътре в теб, тогава ще осъзнаеш, че трудностите са започнали да отпадат. Страданията са започнали да стават само леко насочващи. Тогава ще осъзнаеш колко по-силен си станал. Колко повече мъдрост се е вляла в тебе. Колко повече търпение към процесите на живота има в тебе. И всеки път, когато дойде нещо, което може би не е по вкуса ти, ти няма да търсиш усещането от него за наказание или несправедливост. Ще търсиш онова семенце, заради което тази малка трудност или препъни камъче е навлязло в живота ти. Всяка трудност, всяко страдание има причина. И тогава ще стигнеш още един момент, в който ще започнеш да бъдеш истински благодарен за всяко такова наместване, за всяка такава трудност насока, за всяка такава трудност пътеводител, която ще ти дава живота. Защото това ще бъдат твоите пътеводни знаци, които лекичко ще те наместват, които лекичко ще ти показват къде е твоята сила, къде е твоя път, къде има още нещо, което трябва да поработиш, да доизкусариш, да изшлайфаш. Всяка трудност, която идва в живота ти, тя не идва като някакво външно проявление. Тя идва като проявление на някаква вътрешна твоя характеристика или черта,
Всяка трудност би трябвало да те обърне навътре към теб, да те насочи към всичко това, което се случва вътре към теб и да си зададеш въпроса: какво идва да ме научи това страдание? Какво идва да ми покаже тази трудност? Какво още е нужно да доизграждам в себе си и да осъзнавам в самия себе си? Тогава започваш да си задаваш правилните въпроси и тогава започваш да осъзнаваш, че всяка трудност е като една тухличка. Всяка трудност е като една тухличка, с която започваш да изграждаш своята стълбичка. Всяка трудност изгражда твоята стълбичка, по която малко по малко да се изкачваш все по-напред и все по-нагоре към светлината на твоята лична легенда. Така че, ако трябва да отговоря с една дума, да, трудностите идват, за да ни покажат пътя. Трудностите като са, като едни фенери, които ни осветяват пътеката, по която сме възнамерили да поемем, когато сме дошли в тази времева реалност. И не. Не е нужно всяка реализация на желание да минава непременно през трудност. Напротив, точно обратното е. Всяка реализация на желание, всяка реализация на мечта, ако познаваш законите на Вселената и ако си се научил да управляваш ума си чрез медитация, това се случва по най-добрия начин и по най-лекия възможен начин. Ако познаваш законите на Вселената, ако умът ти става все по-силен, ако все повече използваш тази информация, която ти дава твоите емоции, чувства и вибрациите, които се излъчват към теб, живота става все по-прекрасен. Всичко започва да се случва, материализира и манифестира в живота ти с все по-голяма лекота. Всички твои хубави желания и мечти и копнежи започват да пристигат към теб с все по-голяма лекота. А твоята задача ще бъде истински да бъдеш благодарен, истински да цениш всяко малко нещо и истински да се наслаждаваш на медената енергия, която живота ще започне все повече да излива към теб. Аз съм абсолютно уверена, че все повече с всяко следващо лайфче, с всяка следваща практика, която правиш, с всяка следваща медитация, която правиш, ти все повече усещаш този поток, меден поток, дъгичен поток на живота, който все повече се излива в тебе. И това е защото все повече ти започваш да се вливаш, да течеш заедно с енергията на твоята лична легенда. И това е прогресивен процес. Все повече към светлината, все повече към доброто вътре в теб, все повече през лекотата, все повече през енергията на благодарността за всички прекрасни неща, които имаме в живота си. С малки стъпчици, разбира се, те не се случват наведнъж нещата, но все повече към тази медена енергия, която съм абсолютно уверена, че с всеки следващ лайф усещаш как все повече живота те подкрепя, усещаш как със все по-голяма лекота започваш да манифестираш красотата в живота, да манифестираш твоите желания, твоите копнежи и твоите стремления. Точно това ти пожелавам. Живей през сърцето, отвори сърцето. Почувствай колко много прекрасен път си изминал. Всички трудности, които са минали през теб, те са имали своя огромен смисъл в живота ти. Но те вече не са ти нужни. Тези трудности вече не са ти нужни в живота, защото ти вече си открил светлинката, защото ти вече си поел по пътя на твоята лична легенда, защото ти вече следваш все повече твоите вътрешни импулси, твоята вътрешна интуиция. Тя те води по пътя напред и нагоре. И тогава живота се превръща в най-прекрасното приключение. И тогава всяка малка трудност или пък голяма идва там и ти знаеш, че от нея има огромен смисъл. И в момента, в който откриеш този огромен смисъл, трудността отпада. И в момента, в който откриеш този огромен смисъл, трудността отпада. И така една по една, те започват да се отлюспват от теб и от живота ти. Ето такъв ти
пожелавам да бъде денят ти. Ден пълен с благодарност, ден пълен с светлина, ден пълен с дъгичност, ден пълен с медена, много медена вибрация, която се излива направо в сърцето ти. Нека бъде меден денят ти. Усмихни се, изгрей и почувствай, че ще очаква един вълшебен и прекрасен ден. Скоро!